включва и юридическата гледна точка. Какво предвижда закона като наказание за подобно деяние? Гост в нашото студио е Димитър Марковски, адвокат Димитър Марковски. Заедно с нас в следващите минути ще бъде и криминалният психолог Тодор Тодоров. Каза ми на него добро утро. Ще говорим на базата на информацията, с която разполагаме, и за профилът на евентуалния извършител. Адвокат Марковски, вчера прокуратурата и хората, които се занимават, криминалисти, с случая, казаха, че случая е без прецедент. Вие във вашата практика познавате ли друг аналогичен случай? Да. Добро утро на вас и зрителите. Първо, не познавам толкова фрапантен и брутален случай в моята съдебна практика, откакто практикувам като адвокат. Действително, този случай е безпрецедентен, брутален, с много сериозен характер и виждат и обществен отзвук, разбира се. Основното обвинение за измама. Има ли обаче според вас други видими нарушения в конкретния казус? Разбира се, в процеса на образуваното досъдебно производство, извършване на активни следствени действия, ще се установява цялата дейност на господин Енев, който, нали, към този момент е обвиняем по това досъдебно производство. Първо, прокуратурата, така доколкото се ориентирах от изказването на градския прокурор, трябва да установи причината за настъпване на смъртта, за да се отхвърли евентуално данни за умишлено причинена смърт, нали? Тоест, че има данни за насилствена смърт. До този момент при първите медицински сведения, които разбираме, че са набавени, е, че няма такива данни, но това не значи, че разследването не следва да продължи детайлно и по-нататък. Обективно самия съдебен лекар ще е доста обективно затруднен в отговорите на тези въпроси, защото в края на краищата, нали, има значение какъв е и датата на трупополагане на тези тела, нали, има разложителни процеси и така нататък. Така че там обективно самото съдебно медицинско изследване ще е затруднено в тази посока. Вие ми споделихте в предварителния разговор, че би трябвало да проверяват и за документни престъпления. Защо подозирате такива? Ами, целият този процес по погребване, нали, при настъпване на самата смърт и още повече, когато се дават сведения на близки родственици, че има кремация, там има поредица от документи, които ако са изискани и представени на самите близки роднини, най-вероятно тези документи са с невярно съдържание, тъй като обективно не е извършена такава кремация. При кремирането на всеки един труп, т.е. при процеса на трупоизгаряне, се стават необходим набор от документи, стават се протоколи за това действие. Така че в тази посока, ако има представени такива документи на близките родственици, в процеса на въвеждане в заблуждение, т.е. на измамливите действия, най-вероятно може да има и преползван такъв документ, който е самостоятелно престъпление. Какво може пък да тласне един човек с законен бизнес да извърши подобно деяние? Питам сега криминалния психолог Тодор Тодоров. Господин Тодоров, здравейте. Един човек с легален бизнес, който се занимава повече от 20 години, защо според вас го е направил? Ами това, че има официално легален бизнес, така да го кажем, не означава, че той всъщност неофициално не се занимава с престъпна дейност. Преди малко някой спомена, че всъщност има две предишни регистрации или осъждания за миналото. Аз съм почти 100% сигурен, че този човек най-вероятно въобще не се е спрял с незаконна дейност през годините, които официално за нищо не е регистрирано, защото няма как от вчера за днес той да реши да започне да прави такъв тип измама. Аз по край този случай, аз всъщност си спомних преди няколко години заедно с режисьора Стефан Командарев работихме по един филм «Посоки», където, за да може всичко да бъде възможно най-обективно, тъй като имахме и ситуация на гробища, тогава се позаровихме и разбрахме, че така наречената гробищна мафия работи много сериозно. И със ужас още тогава бях, така разбрах, че много често, когато хората изпращат покойниците, им слагат доста скъпи вещи или дрехи и така нататък, това всичко след това се прибира и се продава, което само по себе си го намирам за не по-малко чудовищно от това, което прави този човек в случая Георги Енев. Имат ли според вас различен тип поведение и мислене въобще, хората, които всекидневно се сблъскат със смъртта? Ами, когато работиш на работа дълго време, то е съвсем нормално по някакъв начин тя да ти се отрази. Със сигурност хората, които занимават с този тип дейност, стават доста по-индиферентни по отношение на мъката и болката на близките на тези, които те трябва да погребат, тъй като за тях това все пак е просто работа, която те извършат периодично.
Така че, но това само по себе си не е причина да решиш да правиш такъв тип измама. За да я направиш, се изискват други специални качества, така да го кажем. И със сигурност този човек, най-вероятно, като се работи с него, ще се изясни, че има и първо, че не работи сам, защото това да си измамник, независимо в каква сфера на измамата се изявяваш, означава, че имаш и необходимост да усещаш, че всъщност си надиграл останалите и си ги изработил, така да се каже. Защо мислите, че не работи сам? Моля? Защо мислите, че не работи сам? Ами защото, за да се здобиеш с това усещане в случая, той със сигурност трябва да има и някой, който да му помага при самото копаене. Аз не си го представям, че той може в началото сам да е ходил да копае, но в последствие си намерил черноработници за тази работа. И така съвсем му се получава схемата в главата. Хем получава едни пари без да е изработил хората, хем от друга страна има някой там, който ходи и върши мръсната работа. Е, какви хора биха му помогнали в тази работа? Пак хора с криминално мислене? Или? Ами, не е необходимо да се скриви на мислене, защото той винаги може да намери някакви копачи на гробове, които да каже, ето тук е един труп, закопайте гробове, ето ви едни пари. Те хората, които занимават с копането на гробове, не си имат кой знае какви възнаграждения за това нещо. Това не е високо квалифициран труд, така че не мисля, че е проблем да си осигури шерпи, така да го каже в тая насок, които му вършат мръсната работа. Финансовия мотив и елемент, господин Тодоров, важно е да го обсъдим. Според информация, с която до момента се разполага, има запорирани сметки на въпросния човек в банките. Вярвате ли, че финансовите затруднения могат да го тласнат да извърши подобно нещо? Вярвам, че човек с неговата специфика всъщност би направил най-различни незаконни действия, само и само за да може да удовлетвори потребността си от това да се чувства добре. Така че не мисля, че това само по себе си е причината, това, че има финансови затруднения, да започне да извършва такива престъпления. Друг интересен момент. Действието се развива в малко населено място. Хората се познават. Възползвал ли се според вас от близостта си с опечелените и с хората въобще, с които е работил? Ами ако няма голяма концентрация на погребални агенции в едно малко населено място, е съвсем нормално да бъде търсен по-често. Особено в последните години, когато смъртността беше по-повишена по край пандемия и други такива ситуации. Това, че е имал повече работа, най-вероятно го е, до голяма степен го е поблазнило да изкара повече чисти пари, в смисъл такъв, да взима пари за нещо, което реално погледнато той не върши. Прави впечатление. Гробовете са изключително плитки. Защо според вас е стигнало до там? Отбързане ли? Или някакъв друг мотив и причина? То копаенето на гроб по принцип не е лесна работа и е доста трудоемка. Така че, освен това, когато копаеш така незаконно едно тяло, бързаш да приключиш работа колкото се може по-бързо, така че и двете неща имат значение. Въпрос е страха от това да бъдеш разкрит последствия? Ами, ако той има чак такъв голям страх за това, че бъде разкрит, ще да копае по-дълбоки гробове, защото при плитките гробове, така всички криминалисти знаят, че рано или късно при напредване на трудното разложение, поне бездомни кучета или някакви други горски животни биха стигнали до тялото. Така че това само по себе си не е явно предвидено от него. За страха от наказание, така ли, че го има при всички извършители на престъпления, които са вменяеми. Така че той иначе нямаше да се занимава да ги се опитва да ги укрие по този начин телата. Благодаря ви, господин Тодоров, че бяхте част от този разговор. Добавяме малко по малко и се опитваме да анализираме информацията, с която разполагаме. Отново с адвокат Димитър Марковски разговаряме за наказанията, които предвижда закона за подобен тип деяния. Ние говорим от една страна за измама, само че Христо Кръстев каза, че вече по член 324 също така има обвинение и съмнение за това, че човек, който не е компетентен да извършва дадена дейност, я е извършвал. Да, доколкото се ориентирах от колегата от градска прокуратура, каза, че това е работна теза в момента, а не, че реално му е повдигнато обвинение. Разбира се, на лице така наречения практически термин работно обвинение. В рамките на това досъдебно производство се стартира с едно обвинение, което в процеса на разследване то може да бъде коригирано, може да бъдат повдигнати в процеса, ако съберат доказателства нови обвинения и накрая да се стигне до извода, че има съвкупност от извършени множество престъпления, за които, разбира се, да се ангажира наказателна отговорност. Въпросът с престъплението по член 324 е лесно установим, тъй
тъй като такава дейност, тя подлежи на определен разрешителен режим в държавата, т.е. трябва да имаш необходимата правоспособност. Има регистър за такава правоспособност. След справка в този регистър се установи дали господин Енев притежава така и вече след изясняване на този въпрос ще се прецени дали, ако няма съответно, да се повдигне такова обвинение. По въпроса за санкцията за измамата, която е повдигната, въпрос на прецизиране е първо какви средства са кумулирани от тези измамливи действия, защото законодателя познава различни видове измама. Тя може да бъде квалифицирана, може да се стигне до големи размери, до особено големи размери. Има тежки квалификации, които предвиждат доста сериозни санкции. Но така или иначе, чисто в принципен план, това първоначално работно обвинение представлява тежко умишлено престъпление по смисъла на закон. Ще се стигне ли според вас и по-дълбоко до разкритие за така наречената гробищна мафия? Трябва да се стигне по-надълбоко, защото този тип престъпление, за които обвинен господин Енев, разкриват една изключително висока степен на обществена опасност. Те в края на края ще имат и много сериозен обществен отзвук, защото виждате, че тук става въпрос за паметта на възрастни хора, на техните близки, на опечелени хора. Ти да знаеш, че този човек е заровен някъде като някакво умряло животно, това е много, много тежко, много брутално. Адвокат Марковски, благодаря ви. Ние продължаваме, сменяме тонус, сменяме настроението в нашото предаване. Още интересни теми сме ви подготвили, затова не сменяйте.